Ще прочита една история, в която се показва ясно, че ако отидем с вяра при Исус, Той може да ни изцели както духовно, така и физически. След няколко дни той пак влезе в Капернаум и се разчу, че бил в къщата. И веднага се събраха много хора, така че около вратата не можеха да се поберат. А той им говореше словото. И дойдоха и донесаха при него един паралитик. Носеха го 4. И като не можаха да се приближат до него заради множеството, разкриха покрива на къщата, където беше той. Пробиха го и спуснаха постелката, на която лежеше паралитикът. А Исус, като видя вярата им, каза на паралитика: „Синко, прощават ти се греховете“. А там имаше някои от книжниците, които седяха и размишляваха в сърцата си: „Този защо говори така? Той богохулства. Кой може да прощава грехове, освен един Бог?“ Исус, като разбра веднага с духа си, че така размишляват в себе си, им каза: „Защо размишлявате това в сърцата си? Кое е по-лесно? Да кажа на паралитика: „Прощават ти се греховете“, или „Стани, вдигни постелката си и ходи“? Но за да познаете, че човешкият син има власт на земята да прощава грехове, каза на паралитика: „Казвам ти, стани, вдигни постелката си и си иди у дома“. И той веднага стана, вдигна си постелката и излезе пред всичките. Така че всички се зачудиха и славяха Бога и говореха: „Никога не сме виждали такова нещо“.